Националния ден на пицата, затова по този повод решихме да направим пица предизвикателството. Едновременно с това ще ви отговаряме на въпросите. За тези, които не знаят какво представлява пица предизвикателството, тук имаме 10 листчета, на които пише различни неща, 5 от които са нормални и по принцип се слагат в пицата, останалите 5 не се слагат в пицата. Те са странни, нетипични и са гадни и със сигурност не са вкусни с доматено пюре. Всяка от нас ще тегли по едно листче и ще си слагаме това, което ни се е паднало в пицата. Накрая трябва да я изпечем и задължително да изядем едно парче. Това е моята приятелка Розмари. Ако не знаете коя е тя, преди няколко месеца направихме клип заедно, лятото, 7-секундното предизвикателство. Ако не сте го гледали, то ще бъде долу в описанието. В постовете си казвам, че тя не говори български, което не е вярно. Тя говори български, разбира български, просто предпочита да говори на английски. Не искам да разваля представите си за пицата. Пицата е любимата ми храна, за тези, които случайно са разбрали. Обожавам пица и се надявам да не намразя любимото ми нещо. Имам втори влог канал, където качвам неща, които правя всеки ден. Тя е тук за една седмица и през тази една седмица снимаме доста неща. И може би когато гледате този клип, този влог ще е качен от нейния престой в България. Но не съм сигурна, все пак проверете долу в описанието, вижте втория ми влог канал. Там има интересни влогове, ще видите как се подготвихме за този клип, как се забавлявахме тази седмица, така че вижте втория ми канал. И се абонирайте за него. И се абонирайте за този канал, ако не сте. Who's first? So you go first. Аз съм първата, която ще изтегли нещо. Дано да е вкусно. Ето я пъничката. Няма да гледам. О, да са гъби. Обожавам гъби. Песто. Обичам песто, така че това е едно от хубавите неща. Няма да го сложа на цялата пица, защото така или иначе ще изям само едно парче. But it's not gonna be good with the chocolate. If we eat this, right, we're only gonna eat one piece. Can we do the rest of the pizza actually like good pizza? Because I'm kind of hungry. Yes. Сега ще отговорим на въпрос. От колко години се познаваме? 4? Да. 3 или 4. Ти си наред. Рукола. Рукола. Right. Обичате ли рукола? Аз обичам. Знаете ли какво е рукола? Мой ред е. Гъби, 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 гъби. Много обичам гъби. Гъби. Yes. Следващия въпрос е: от колко години се занимавате с танци? Не знам как знаят, че ти танцуваш. Тя танцува. Тя е най-добрата танцорка, която познавам, и Меги. Тя и Меги са най-добрите танцорки, които познавам лично. Така че... I started dancing ballet when I was 5, so 10 years and a half. Аз не съм толкова напреднала. Танцувам от детската градина, но това да съм мажоретка и да подскачам, не мисля, че много се брои. Започнах да танцувам преди много време, но когато започнах да танцувам сериозно, бях на 12. Точно тогава се създаде Emotion, точно тогава му измисляхме името. Така че да, може би на 12, което е 5 години. Yes! Бомбонка на Линдор. Как да я сложа? Цялата, половината? Цялата. Да, ма просто... Да. Много гадно. Пицата може би ме обича толкова много и усеща, че аз я обичам. И по странен обрат на съдбата може да изтегля само вкусни неща, което ще е много яко. И наистина ще видим, че връзката ми с пица, strong bond. Пицата е... Сега е мой ред. Не знам, салам, да да западне салам. Няма да играя! Падна ми се Орео. Мислех, че връзката ни е по-силна. Въпрос е: коя е любимата ни пица? Коя е любимата ни пица? Маргарита. Маргарита? С кое е тя?
Just cheese. Just tomato and cheese. And rucola. Моята любима пица е... Нямам любима пица, защото няма как да имам любима пица. Това е все едно да попиташ родител, кое е любимото ти дете. Не, нямам любима пица. Обичам пица, в която има гъби и няма пипер и кисели краставички. Изтегли нещо гадно, изтегли нещо гадно. Oh, ew. I'm gonna love this pizza. Лимон. Това татуировка би си направила всяка една от нас. Не бих си направила татуировка за сега. Нямам тази мечта. I really want a tattoo. Искаш? Yeah. Къде? I don't know yet. Like just small ones, but like in some places that are not like really visible to everybody. Ако някой ден реша да си направя татуировка, сигурно ще е нещо, което да ми напомня да съм силна, да не се предавам, когато съм тъжна или нещо такова, или когато ми е трудно. И най-вероятно ще е на китката ми, за да мога винаги да го прочитам. Но не съм сигурна, не бих си направила татуировка по принцип. И ако реша да си направя татуировка някой ден, значи е много специално. Може би ще е готина. I mean, probably not. Топено сирене. Топено сирене. It's okay. Не It's е better than lemon. Между другото, никога не съм яла лимон на пица. Между другото, никога не съм яла лимон с лин с рукола на пица. Ако всичко беше така както е, без ореото, ще е супер яко. В момента снимаме видео и пред нас има група от деца, които чакат да излезем, да изляза. Кучето ми реве. Когато се звъни на вратата, кучето ми започва да плаче. В момента той плаче и ни пречи да снимаме и в същото време звънеца звъни и те ни пречат да снимаме и седят отпред и крещят и ни пречат да снимаме. Не е готово. Не искам да съм груба и да не изляза, но ако започна да излизам, всеки ще започне да идва, защото ще знае, че излизам, когато ме чакат отпред. Затова няма да изляза, но е малко тъпо някой постоянно да звъни на вратата ми и да не се съобразява, че може да снимам видео. Имате ли негативни качества и ако да, какви са? Аз ще започна. Имам супер много негативни качества. Аз съм перфекционист, трябва винаги всичко да става така както искам. Супер крива съм, много се сърдя. Настроенията ми се менят светкавично бързо. Когато харесвам някой, съм супер добра, но когато не го харесвам, показвам по всякакъв начин, че не го харесвам, което е супер гадно качество. Много мърморя, супер неприятна съм и съм антисоциална и съм много критична и съм ужасна. I'm lazy, unorganized, I procrastinate always. Like, if I have a test, I won't start studying until like 10 p.m. the night before. Ти си наред. Дано да е сладко чили, дано да е сладко чили. No! То не? Да. Бихте ли написали книга и ако да, за какво ще се говори в нея? За какво ще се разказва в нея? Не, защото аз самата не обичам да чета книги. Аз бих написала книга. За какво ще се разказва? За всичките ми преживявания. Между другото, когато бях на 9, започнах да пиша книга за живота си и си казах, че някой ден ще напиша книга и ще я публикувам. И някой ден това може да стане, не съм сигурна. Това, за което ще се разказва в нея, може би за всичките ми преживявания, за тормоза, който съм преживяла, за мечтите ми, за семейството ми, за приятелите ми, за гаджетата ми, за най-добрите ми приятели. Истината за всичко, което ми се е случвало и може би ще е с цел да помогна на хората. Аз съм наред. Да. Добре, това е последното. Дано да не е кисело мляко.
Много се надях да не е кисело мляко. Падна ми се салам. Сега си имам кисело мляко. Да, последното е йогурт. Кисело мляко. Enjoy. Мислих си, че сме Like most of what I got, I literally got 4 gross things. Аз получих едно грамно, което е Орео. Yeah. Можем да разберем и да видим, че пицата усеща, че я обичам и заради това ми се паднаха само хубави неща, без едно, което е Орео. Но съм склонна да мисля, че пак ще е вкусно дори с Орео, защото щом Ореото върви с кисела краставичка, значи ще върви. Ще продължим да си правим пицата по наш си начин, за да ни е вкусно. Ще я изпечем, ще изядем гадното парче и ще продължаваме да отговаряме на вашите въпроси. Ако един ден ти предложа да участваш във филм, каква ще е първата ти реакция? Ако един ден ми предложат да участвам във филм, реакцията ми сигурно ще бъде неадекватна, сигурно ще припадна от щастие, сигурно ще се разплача, няма да повярвам и такива неща. Ще пропадна и... Ще пропадна. I'll probably get a heart attack and die on the spot. Пица, да. Коя е вашата любима пица? Споделете долу в коментарите. Има въпрос за теб. Какво мислиш за традициите в България и какво ти харесва в България? I like the tradition where on New Year's Day you get money for like hitting people. Където коледарство? Така. Where you're like na and then you collect all the money. Yeah, I like that one. А какво ти харесва в България? Easy. My family, the food, because I only get to eat it like twice a year. Посрещнахме я с Боб, луканка, козе сирене. Да. Беше най-готиното нещо. Ядохме баница с боза. Бозата не й харесва обаче. Не много. Много обичам храната. Пицата изгоря. Така изглеждат пиците. Значи, в моята пица има рукола, лимон, линд, Шоколад линд. да, sweet chili Сладко чили. и йогурт. И кисело мляко. В моята пица има гъби, саламче, топено сирене, бисквитка Орео и още нещо, което и песто. Да. В моята пица има едно гадно нещо от 5. В нейната пица има 4 гадни неща от 5. Притеснявам се много. Wait, let me help you with that. Okay. Eat it! Oh my god! Oh my god, easy! How is yours grosser than mine? What was so gross about it? Пицата може би ме обича толкова много. И усеща, че аз я обичам. И по странен обрат на съдбата може да изтегля само вкусни неща. You wanna try mine? No! Try it. No! I will try yours. Fine, I'll try it. But what was so bad about yours though? You only have the Oreo. Орео с гъба, домат. Wait. Нямаш Орео. I don't know, but it's already bad. Oh my god.
Толкова много злорадствах, заради това, че... Толкова много злорадствах, за това, че моята пица е по-хубава от нейната, а моята е супер гадна. Орео, заедно с домата и гъбите е много гадно. И то разтопено бисквит Орео. И песто. Мелиса тръгна да повръщам. Да, видя. Мислех, че имаме сериозна връзка, дълбока връзка. Честит интернационален ден на пицата. Има плот твист. Благодаря ви, че гледахте този клип. Цъкнете палец нагоре, ако ви е харесал. Абонирайте се за канала ми. Последвайте ме в Instagram. Последвайте и нея в Instagram. Тя няма Facebook, защото е... Cool. Надявам се този клип да ви е харесал. Поръчайте си една пица, защото днес е интернационалният ден на пицата. Направете го за мен, направете го за пицата.